BTV. Сега продължаваме с темата за лимфома, тази ужасна коварна болест. Доктор Станчев е вече при нас, който ще ни помогне в ориентирането, какви са симптомите, какво да направим. Аз ти предлагам, преди да започнем разговора по същество, всички вие да видите един клип, който е изключително ясен и много помага. Вижте го. Увеличени лимфни възли, повишена температура, нощно изпотяване, отпадналост. Ако забележиш тези симптоми, не отлагай. Лимфома е кръвно-онкологично заболяване, което открито в ранен стадий вече е лечимо. Важно е, че когато е открито в ранен стадий е лечимо, но това, което си казахме, спиринка, изключително заблуждаващи са тези симптоми и граничат с нормални симптоми при грип и настинка. Как да се ориентираме, докторе? Преценката се остави обикновено на личния лекар и не е задължително всички пациенти, които имат температура, да хупнат към хематолозите сега, защото не е задължително да имат лимфом, когато имат тези симптоми. Личният лекар е този, който трябва да прецени кога да се прави биопсия, ако такава се налага, и трябва да се знае, че лимфом, диагнозата се поставя единствено след като имате хистологичен резултат, т.е. този лимфен възел да бъде гледан под микроскоп от патоанатом. Чакай се, върнете малко, защото се обърках. Какво значи хистологичен резултат и кога ни пращат за него? Лимфният възел трябва да е изваден и на този лимфен възел да се гледа под микроскоп, да се каже вие имате ли там, който е пациента, имате ли лимфом или нямате. Това дали ще имате температура, дали ще имате отслабване на телесна маса или нощни изпотявания, не означава, че някой човек има лимфом. Да, аз все пак си мисля, за да наистина не се плашат хората, които гледат и да не тръгват веднага към това да правят крайни изследвания и така нататък. Едно от нещата, което е важно да се знае, че все пак трябва да има някаква цикличност и повторяемост и много дълго време да не се излекуваш от грипа, от който си мислиш, че си болен. Това може би е показателно. Точно така, защото българите точно това правят. В аптеката отиваш си купуваш какъвто искаш антибиотик и го пиеш месец, след това отиваш купуваш ти друг, пиеш втори, докато накрая нещата се излязат извън контрол, когато вече е твърде късно. Само кръвното изследване не показва ли, че има някакъв? Няма, казах, диагнозата лимфом е хистологична, т.е. вие трябва да имат, хората трябва да имат махнат лимфен възел, който трябва да се гледа от патоанатом. Всичко друго може да имаме съмнение, може да нямаме, но няма диагноза. Така че личният лекар е този, който преценява дали даден лимфен възел може да е свързан с възпалено гърло и с обикновена настинка, която за няколко дни отминава и лимфния възел изчезва, или този лимфен възел продължава, подува се на фона на дадено лечение и прави преценка, че трябва да се махне. Тоест, това е преценката между преценката на лекаря и операцията, която си да се махнат, да се режат и да се направи биопсия. Няма междинни начини да разберем със сигурност, че това тук е лимфом. Няма, да. Защото аз съм чувала от хора, които са им махали такива възли, че ако това не е лимфом и се реже тук и се бърка в цялата тая работа, вероятността да се получи, да се провокира рак е много голяма. Няма такава вероятност, ако този лимфен възел е възпален от някакво възпаление, което е банално. Това, което учим студентите, е, че лимфен възел, който е по-голям от 1 см и в продължение на 1 месец не се повлиява от широкоспектърно антибиотично лечение, трябва да се биопсира. Така че това не е операция, това е хирургична манипулация, която е кратка и безболезнена и се извършва лесно. Да, и винаги казвам, че по-добре човек да има един малък белек от биопсия, отколкото да чака да сменя доктори, да сменя антибиотици, докато се издуе целия. Ако има показания за биопсия, разбира се. Децата не трябва да се плашат. Да, защото това, което децата се плашат, те се плашат родителите, които гледат. В това време, в което живеем и всички деца са алергични към нещо, обикновено всяка настинка при тях води до издуване и то доста... Аз наистина така си прекарах детството с две племенник същия, той ходи постоянно на дуд, но няма нищо, просто реагират по-бурно на инфекции, но все пак са свързани с някаква инфекция. Тоест лимфните възли може да се каже, че се подуват, когато той е с ангина. Питаме те обаче децата боледуват ли от лимфом, защото всички родители в момента са ужасени. Има видове лимфоми, които са в детска възраст, те са типични за децата. Колко години? Може и много малки деца, но хистологичните... Примерно, аз не съм педиатър, трябва да питате педиатрите. Годишни деца, примерно, бебета? Могат. Има си просто хистологичен вариант, който е типичен за деца, но това си ги лекуват педиатрите. А как се лекува? За съжаление, бъс обикновено не помага.
или помага, но толкова доколкото хората се чувстват добре, че пият нещо. Съвременното лечение е химиотерапия, лъчетерапия и така нареченото таргетно лечение, което в последните години промени доста статистиката за излекуваните пациенти. Но за момента това е единственото нещо, което е доказано, че води до излекуване на дадени пациенти. Така че те могат да пият всичко, което искат от природата. Чакай сега да ти разкажа една сцена от всичко това, което вие казахте и случая разпознаваем от много наши зрители в момента. Дете се разболява от настинка или грип. Пие един антибиотик, не му минава. Пие втори антибиотик, не му минава. Срива си имунната система. Вече си разказва още маса неща и отива на операция и на всичкото отгоре махат и лимфните възли. Какво? Аз питам, не е ли опасно, ако детето се сринат имунитет в случай? Ама кой дефинира, че този имунитет е сринат тотално? Повечето антибиотици и сериозната употреба на антибиотици срива имунитета. Не, безразборната употреба на антибиотици води до резистентност на микроорганизмите, така че те стават все по-устойчиви и все по-трудно се подават на антибиотичното лечение. И това е грешката в България, че всеки си купува какъвто антибиотик си иска от аптеката. Така е. И който може да си го позволи, да си го купи, си купува най-скъпия, който е много хубав. Искам категоричен отговор. Ако детето е наистина отслабена имунна система, от болестта е изтощено, трябва ли да се реже? Кой е дефинирал, че има отслабната имунитет? То се вижда с просто око. Това е много относително, това е болно дете. Това е болно дете. Биопсията няма никакво отношение към това дали има сринат имунитет или не на това дете. И е по-добре да се отреже, за да не го случи. Ако детето има показания, аз не казвам, че всеки трябва да тръгне да се реже сега никой наляво, надясно. Ако има индикации за извършване на биопсията е манипулация, която е елементарна. За съжаление в България няма клинична пътека, не знам към коя камера да гледам, за да го кажа. Да, тази е моята. В България няма клинична пътека за махане на лимфни възли, с изключение на лицево-челюстна хирургия, така че пациентите се справят сами, когато трябва да се наложи. Тоест трябва да си намериш... Лимфома е пети. Да, разпространение. Това е положението в България и аз искам да го кажа, защото на нас е много трудно, когато дойде някой, трябва да търсиш познати хирурзи, които да му махнат лимфния възел. Защото няма клинична пътека. За това, че беше толкова искрен и за това, което каза. И за червената лампа в студиото от вас двамата. Много, много благодаря. Наистина. Утре бъдете